Ти можеш. Уръс! 1-0 за противник. Що ви пеят? Мога да ремел. Оптимист. 9 пара прощава ли? Уръс! Добре. Нищо, че е страни. В момента гледаме завъртане, презареждане. Що ме в мишената е добре, повярвай ми. Представя за човек, който въобще не е стрелял, не се е занимавал, а първо. Олега, я...